Здравейте! Днес искам да ви покажа един стандартен старт за Air Force. По принцип, пак искам да подчертая, че този старт, който ви показват с обикновения USA, може да бъде прилаган с всички USA и е доста приличен. С Super Weapon на пожелание може да направите дроп, като аз ви го препоръчвам. Докато с Air Force това, което ще ви покажа вече е абсолютно само по желание. Тоест, ако си тръгнете по този начин, по който ви показах с обикновения USA, в никакъв случай няма да сбъркате. Това начало, което ще ви покажа е добро, но трябва да имате да сте уверен в собствения юнит контрол и съответно в това да гледате по картата какво се случва. Това начало е добро срещу GLA и може би зависи от ситуациите, от противника ви срещу USA. Срещу Китай не ви го препоръчвам. И след тези приказки все пак да видим и Build Order. Разбира се, пускате си работник в менюто на зареждане. Пускаме си реактор. Винаги разкривайте и след това си пускайте Spy-Plane, защото може да прецените, че не ви трябва. Съответно с работника по подобие на обикновения USA отивате на втория Supply, секундарито или Unsave, както искате му казвайте. А с другия работник отивате на Primary Supply. Този Build Order се състои в това, че трябва да си направите War Factory и летище. И общо взето имате пари и за двете, както виждате. И от тук вече има няколко разновидности къде трябва да се пусне летището. По принцип хубаво е, ако War Factory-то ви е тук, летището да е зад него, за да имате известен контрол. Някои хора разполагат летището си ето тук, отзад, а War Factory-то пред него. Това, разбира се, изисква определено време и се забавяте с началото. Аз не бих ви посъветвал нито едното, нито другото. Нямам достатъчно опит за това. Но ето вие имате едно хъмви пуснато. От тук като стане летището имате пари за самолет и за още едно хъмви. И общо взето става удачно. В този случай с това хъмви може да спирате тунели, ако сте срещу GLA и така нататък. Не забравяйте, че един King Raptor оставя един тунел на доста малко кръв. Той може да бъде убит. От тук нататък продължението е, като имате 3 хъмвита с линейка или 4 хъмвита с линейка, зависи много от противниковия играч, как играе, колко хъмвита ви остават, юнит контрол и така нататък. Винаги си пускайте този мисъл. Защото общото хъмвитата без този мисъл не са толкова силни. Също така не забравяйте, когато играете само на хъмвита, че е хубаво да имате Hellfire на тях. Самолети не е нужно да спамите прекалено много. Постарайте се да направите два, тъй като два самолета могат да махнат съответно тунел или да оставят две противникови хъмвита на червено. Това беше. Благодаря ви за вниманието и до скоро!